иначе и в двата щаба са готови да отворят шампанското. Оставаме във Вашингтон сега и отиваме към нашия специален пратеник Николай Дойнов. Ники, здравей! Ники, добро утро! При нас добро утро! Здравейте! Доколкото разбирам, професор Нора Клинтън е при теб. Точно така. Тя вече е при нас, нашият първи гост тази вечер. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за възможността да споделя мислите си за тези съдбовни избори. Наистина ли са съдбовни? Защо ги намирате за такива? Наистина. Не съм се вълнувала така от 90-та година в България, а в момента... 90-та? Да, когато... От промените в България? Точно, да. Тези избори са от изключително значение за целия свят. Ще ги сравня като класик с битката при маратон, когато Гърция побеждава Персия и това дава възможност да процъфтява западната цивилизация. В момента битката е за целия Запад и нашите ценности. Сега досещам се коя е Гърция според вас и кое, и кое, и кое е нейният опонент, но... Добре, да върнем нещата от самото начало. Каква ще бъде тази голяма промяна, за която говорите? Към по-добро, към по-лошо или, или просто нещо по-различно, което досега не се е случвало или е добре забравено? Ако спечели екипа на Тръмп, както аз се надявам, промяната ще бъде към доброто старо, т.е. към най-добрите традиции на управлението, на историята, на свободата, на икономическото благоденствие, на мир чрез сила. Това са неща, които много американци искат. Вероятно е така и вероятно е нормално, но вие сте дама. Какво бихте казали за правата на жените? Това беше огромна, основна тема в кампанията. Правото на аборт. Такива проблеми в Европа няма. Има свобода, всеки да прави с живота си каквото пожелае. Разбира се, в рамките на закона. Но какво би се случило с всички тези милиони жени, които гласуваха това да се случи? Да имат такива права? Това е всъщност голяма манипулация. Наистина? Първо, да. Тръмп не е против абортите. Второ, той няма правомощието да ги забрани. И Върховният съд не ги е забранил. Единственото, което направи Върховният съд, е да даде право на щатите да решат. И тогава, зависимост от предпочитанията на населението в щатите, има различни ограничения. Така че това, което направи Върховният съд, е от юридическа гледна точка напълно обосновано, защото Roe v. Wade, с който бяха разрешили федерално абортите, всъщност според юристи и специалисти, тук става въпрос за процедура, не става дума за нещата по същество, е изключително слабо обоснован казус от правна гледна точка. Конституцията не се занимава с това. Конституцията не дава право на абортите и обосновката беше неправилна юридически. Тоест Върховният съд отмени юридическата страна на въпроса и върна правото на щатите да решават този въпрос. Когато говорите за връщане на нещата така, както бяха преди време, ще продължи ли строежа на стената по южната граница на Съединените щати? Да събират ли багажа си милиони мигранти, които дойдоха през последните години, основно от Мексико? Хора, които тук наричат нелегални, но най-вероятно хора, които търсят препитание като всички нас, в крайна сметка. Проблема е, че имиграцията през последните 4 години далеч надминава нормалното търсене на по-добър живот. Това беше целенасочена политика да влизат престъпници, убиха момичета, изнасилваха невинни хора, взимаха имуществото на хората, завземаха апартаменти. Това беше наистина с цел да може партията на демократите да им даде право на глас. Няма такова нещо в друга страна, незаконни граждани, които са нарушили закона да гласуват и да вземат за бъдеще гласове. Така че има голяма разлика между нормалната имиграция и хора, които носят наркотици, фентанил. Хиляди хора са загинали. Това е престъпление и трябва да се спре. И накрая на разговора ни съвсем накратко. Икономиката, за това, което Тръмп говори през цялото време. Да очакваме ли, че тази страна ще тръгне към подем? Нещо, което всеки, с който говоря, чувам, това е първото му изречение. Икономика, икономика, икономика. 100%. Той ще даде много работни места, също така с изкопаемите горива. Америка пак ще стане сила номер едно в света, което е важно и за Европа, за да не зависи от Русия. Всичко ще се подобри, данъците ще се намалят, така че много хора всъщност се интересуваха. Това беше първия
въпрос, заради който те решиха да подкрепят републиканците. И това не е само Тръмп, това е един екип от наистина гениални хора, и демократи, и либертарианци, и всякакви хора са се събрали с цел наистина да възстановят Америка към старата и слава, като уникална страна, създадена на една общочовешка философия. Много ви благодаря. Какво да си пожелаем? По-добрия да спечели, но нека изчакаме. Има достатъчно време. Между другото, направихте една прогноза към колко часа би могло да има резултат. Ако нещата са сигурни към 1-2 през нощта, но е вероятно в най-спорваните щати да се забавят резултатите, докато не се преброи всичко. Така че не мога да кажа дали днес ще знаем. Навярно утре, и аз от сърце се моля Запада да спечели като най-добрата цивилизация. Госпожа Нора Клинтън, благодаря ви много. И аз благодаря. Беше удоволствие. Вики, Мира. Благодарим ти, да. Интересно е. Ще имаме и още включвания, разбира се. Изборите приключиха. Броенето тече в момента. След малко ще продължим.